За вота на недоверие, местните избори, дерогацията за Лукойл, бюджет 2024 година, говори председателят на Възраждане Костадин Костадинов. Господин Костадинов, очаквахте ли такъв развой на събитията и какво се случва отново при гласуване, ако навлязат ГЕРБ и ДПС в зала? Очаквахме го, защото видяхме, че ГЕРБ и ДПС предложиха да се включат камерите на БНТ и съответно да се излъчва пряко по БНР. Нещо, което по принцип те не правят, защото за тях публичността и прозрачността не са желани. След като те пожелаха да има от такова отразяване, разбрахме, че нещо смятат да направят. Честно казано, мислим, че ще гласуват въздържал се или просто няма да участват в гласуването. Те предпочетоха да излязат, което е случая по-лошо за тях, защото така блокират работата на парламента. Какво ще се случи от тук насетне? Има два варианта. Или влизат и не участват в гласуването или по някакъв начин гласуват въздържал се, а могат да изберат, разбира се, и варианта да свалят това правителство, но ние знаем, че те няма да го направят, защото са много зависими от американското посолство. Или в другия случай не влизат и тогава няма кворум. Като няма кворум, се блокира работата на Народното събрание, т.е. няма как да продължи преди да свърши това гласуване, което е на вота на недоверие. От тук насетне всъщност работа на Народното събрание зависи от това дали ГЕРБ и ДПС ще влязат обратно в залата. А вие имахте ли надежда, че вота може да мине? Ами, по принцип не, защото знаем, че има тежки зависимости в българската политика, но ако гледаме чисто логически, с оглед на това, което забелязваме последните седмици, особено пък след местните избори, би следвало специално ГЕРБ да гласуват срещу това правителство и да го свалят, защото те не са спрели да критикуват това правителство, което е тяхното. Разбира се, тъй като политическата шизофрения в България е отдавна вече в такива така висини навлязва, че трудно може да бъде измерена. Реално се случва следното. Тези, които управляват, критикуват самите себе си, но когато дойде момента да се самосвалят, не го правят и предпочитат да се изнудват едни други и да се нападат едни други, с което се надяват, че може би при следващите избори този, който ритне столчето на другия, ще има по-голям бонус от това свое политическо поведение. Аз обаче мисля, че бонус тук от политическото поведение нито на ГЕРБ, нито на ДПС, нито на ППДБ, всяка една от трите формации в престъпната тройна коалиция може да бъде осъществен, поради проста причина, че единственото, което ще се случи, още по-ниска избирателна активност. Хората се отвръщават от политиката на тези, които в момента управляват държавата, а заради тях и тяхното отвратително поведение и некадърно и некомпетентно управление, всъщност се стига до отвръщаване на хората като цяло от политическия процес. И като дойдат избори, резултатът е закономерен. Ниска избирателна активност, висок процент на купения и корпоративния вот и в резултат на това тежка феодализация на държавата и продължаващо загниване на българския държавен организъм, което може да доведе до, за съжаление, летален завършек на българската държава. А вашите депутати всичките ли бяха в зала? Защото ми се стори, че нямаше достатъчно... Има един депутат, който още не се е заклел и един депутат, който в момента е в чужбина, защото беше на делегация в Света гора, българския манастир Зограф. Така че всички бяха в залата. И другото, което е сутринта, Делян Пеевски обяви, че има нова коалиция, която включва БСП, Възраждане и Продължаваме промяната. Как ще коментирате неговите думи? От кога трябва да коментирам думите на Делян Пеевски? Все пак ви засяга пряко, когато някой говори за вас. Аз не мога да коментирам думите на всеки, който ме засяга пряко, защото ако е така, трябва да прекарам целия си ден в коментари. Мога да кажа обаче едно безспорно и то е, че Възраждане се превръща вече в все по-незаобиколим фактор в българската политика и конкретно на много места в страната. Много кметове бяха избрани благодарение на подкрепата на Възраждане. Много в момента мнозинства в общинските съвети в страната се формират с участието на Възраждане. Има избрани председатели на общински съвети, имаме много заместни председатели на общински съвети, много заместни кметове, т.е. навлизането на Възраждане в местната власт е много силен процес. Нормално е това да притеснява както ДПС, така и ППДБ, така и ГЕРБ, така и всички останали, защото българската политика на местна почва прилича на една разпределена предварително баница, в която участват само единствено феодали, които са разбрали кой колко точно ще открадне. В един момент се появяваме ние като единствената българска политическа организация, защитаваща само единствено българските политически интереси и национални такива, в резултат на което малко по-трудно става краденето, далаверата вече не е толкова лесно осъществима. Нормално е ДПС да се чувстват притеснения, е нормално да говорят всякакви такива неща. Както е нормално, разбира се, и ние като голяма политическа организация да имаме патерица, в този случай ППДБ в някои общински съвети, наистина на нас са ни патерица, както във Варна, те са патерица на Възраждане, така че може би това има предвид той. Естествено, прави го с идеята да унижи ППДБ, което не е кой знае колко трудно, с оглед на това, че ППДБ се самоунижават постоянно. А за бюджета, бихте ли подкрепили бюджета в този му вид? Не, категорично няма как да го подкрепим. Бюджет, който е основан на това да вдигаме
да вдигаме приходите, теглейки заеми, вкарвайки държавата в дългова спирала и с растяща инфлация, просто няма как да бъде подкрепен от нас. Да не говорим за вдигането на данъците, което е фикс идея на Асен Василев. Просто няма как да подкрепим каквато и да било от идеите на Асен Василев в този бюджет. В момента виждаме, че Лукойл също е тема, която седи на дневен план. Първо, нали, вашето становище за дерогацията, въпреки че това е достатъчно ясно изразено. И другото, което е вчера Борисов заяви, че много хора се облагодетелстват от дерогацията и от това да няма отмяна. Какво мислите вие? Делян Добрев говореше за комисиони по 5 милиона на ден, за да работи само единствено Лукойл. Аз много пъти съм казал, че когато някой каже нещо подобно, той трябва да си защити думите и да отиде в прокуратурата в съответния случай, да подаде сигнал или в ДАНС, за да може съответно тези негови думи да стане ясно дали са истина или са лъжа. Доколкото знам, един такъв подаден сигнал, но той е по малко по-различна тема от двамата деляновци, Добрев и Пеевски. А иначе, що се отнася до това, което казва Борисов, аз пак не мога да разбера, що за политическа шизофрения е това. Бойко Борисов управлява държавата в момента, заедно с ППДБ, коалиционници и партньори. Ако това тяхно поведение не му харесва, ето идеална възможност му даваме и прекрасен вариант за него да приключи с тази тяхна злоупотреба, като свали това правителство. Защо не го прави? Защото може би това, което каза нашия народен представител Йордан Тодоров, е най-меродавно. Истината е, че се карат трите формации от коалицията, ППДБ, ДПС и ГЕРБ, кой да прибира комисионите. Това е истината. Защото откъде Борисов знае, че има комисиони? Аз, примерно, не знам. Аз разсъждавам чисто логически. Ако той е управлявал държавата 12 години, дали е имало други прибирания от други хора тогава? Как трябва да се зададем тези въпроси и какъв отговор да чакаме от тях? Или иска някой да ни убеди, че до вчера никой не е вземал нищо от държавата и не е имал корупция, изведнъж тя се появи сега, когато почнаха да управляват ППДБ. Това е, меко казано, абсурдно и подценява интелигентността на българите. За местните избори, да се върнем малко и на тази тема, вие не дадохте подкрепа на Ваня Григорова. По някакъв начин чувствате ли, че подарихте София на Васил Тързиев? Моля. Подарил е София този, който е загубил изборите. А изборите ги загуби Ваня Тързиева на втори тур. Ние ги загубихме на първи тур и съответно оттам насетне за нас изборите приключиха. Да, но беше много малка разликата в гласовете. Реално вие, ако бяхте призвали вашите избиратели да гласуват за Ваня Григорова, резултатът ще бъде. Вижте, аз не правя разлика между кандидатите на Сорос. Независимо дали се казва Тързиева или Григоров, или Тързиев или Григорова. В случая имената нямат абсолютно никакво значение. Важна е политиката, която се спазва. Ние зададохме някакви прости въпроси по време на кампанията. И на тях не получихме отговор от страна нашия кандидат за кмет на столицата, Диан Николов. Как да подкрепим кандидат, който не споделя наши виждания? Ние говорихме за това, че трябва да се забрани примерно всякаква активност на неправителствени организации, като Фондация Америка за България, заедно в час в училищата. От Ваня Григорова не получихме отговор по този въпрос. Уклончиво беше. Казахме, че не искаме да се провеждат каквито и да било гей паради в столицата и пропаганди на нетрадиционна сексуалност и всякакви други още подобни извращения. И какво в крайна сметка получихме? Отново един абсолютно, как да кажа, уклончив отговор. И още много други такива неща. Като оставим на страна пропагандата, защо трябваше да подкрепим Ваня Григорова, който кандидат или която като кандидат, очевидно е, как да кажа, очевидно е финансиран и спонсориран проект. Откъде се появи цялата тази голяма изключително разточителна кампания, скъпа кампания в София? Да, и как така... Васил Тързиев е абсолютно същия като Ваня Григорова. С тази разлика, че при Васил Тързиев поняваме опаковката на милионер. И човека, в крайна сметка, така са му създали неговите родители от Държавна сигурност, така са му създали, как да кажа, образа и биографията на богат човек. От другата страна виждаме, че имаме човек, който претендира за съвсем обикновен човек, в което няма нищо лошо. Обаче виждаме една кампания, която се съревноваваше с тази на Тързиев. По разточителност. И още нещо да не забравяме. Ваня Григорова беше през 2019 година кандидат за независим евродепутат. Помните ли го това? Знаете ли колко гласа взе тогава? 9300. Как така изведнъж от 9300 стана звездата на лявото пространство в София 4 години по-късно? Какво точно се случи за тези 4 години? Нищо. Каква беше нейната социална и каква беше нейната икономическа активност през този период? Аз, честно казвам, не знам. Ако може би някой друг знае, добре да ми каже, но не съм забелязал някаква нейна отчетлива обществена позиция. Може би защото не са я пускали медиите. Факт. Само че тогава веднага задаваме следващия въпрос. А защо изведнъж почнаха да я пускат медиите сега?
И как така се оказа, че изведнъж имаме изключително положително отношение към същите тези, т.е. от страна на същите тези медии и анализатори, които непрекъснато пък ругаят Възраждане? Как стана така, че американските медии имаха изключително положително отношение към Ваня Григорова? Как стана така, че същите тези, които обясняват как ние сме проруска партия, повтаряйки една и съща клевета непрекъснато, мълчаха по адрес на Ваня Григорова? Това, извиняйте, не ви ли говори нещо? Създава се проект. Проект по същия начин създаден, както при това създаде ПП, по едно време създаде Български възход и преди това други подобни са се създавали. Проектите през последните години обаче започнаха много бързо да умират заради Възраждане. Причината една и тя е много проста. Когато Възраждане отказва да участва в каквито и да било съглашения с другите политически формации, основани на безпринципни коалиции, става много малко и тясно пространство, в което те могат да лавират и да се обединяват. Едно е да работиш с 240 депутати, друго е да работиш с 200. И когато работиш с 200, няма как да не стигнеш до едни такива чудовищни франкенштайновски коалиции, каквато имаме в момента между ППДБ, ДПС и ГЕРБ. Ако обаче имаш една, да кажем, приятелски настроена, уж патриотична формация, каквито на времето имаше преди години, слава богу, ние ги приключихме завинаги, те вече са политически трупове, които симулираха патриотизъм в българското политическо пространство, на практика продаваха патриотичната идея на Софрата, нямаше да е така, защото ще да има, както винаги, една уж управляваща формация, едни уж опозиционери, те всичките са на отчет в посолството. Точно поради тази причина, заради принципната позиция на Възраждане, започнаха бързо да измират и да се израждат тези политически проекти, създавани преди от посолството, изключително лесно и бързо. И в резултат на това сега идва следващия такъв. И забележете как абсолютно навсякъде се говори едно и също. Тези нови проекти, които създават, всичките са заплаха за Възраждане. Странно защо тези проекти не са заплаха за управляващите, а са заплаха за опозицията. Не си ли задавате въпроса защо се създава нов политически проект, който да е заплаха за опозицията? Вие ме питате защо не сме подкрепили Ваня Григорова. Аз ще ви знам въпроса защо Ваня Григорова не подкрепи Възраждане като най-голямата опозиционна сила. И защо се създава проект, който трябва да удари опозицията, не управляващите? Кой има интерес от проект, който удря опозицията? Мисля, че сте достатъчно интелигентна сама да си отговорите. Ясно е защо се прави това. Още повече, че внушенията наистина са уникални. Анализатори и медии се надпреварват да говорят как всеки нов проект няма начин да не отнеме от избирателите на Възраждане. Излиза, че избирателите на Възраждане са особена порода хора, която прилича на хора, чакащи на автобусна спирка. Те са временно там и чакат да дойде автобус да се качат. Това е, меко казано, обидно пък вече за избирателите на нашата организация. А като заговорихме за заплаха, в момента може ли бюджета да се окаже разковничето, с глобката да падне? Не, с глобката, или всъщност, ако трябва да използваме по-точния термин, коалицията между ППДБ, ДПС и ГЕРБ, ще падне тогава, когато вече няма да е необходима на нейния създател, американския посланник. Това е истината.